Защо говорите за проблеми, които са създадени от вас, като проблеми, които трябва да бъдат прехвърлени на някоя здрава глава? Защо отричате факта, че в България се води гражданска война от години? И аз, и моите колеги от партия „Атака”, откакто тя съществува, предупреждавахме за това. Посочвахме го и го казвахме. Какво получихме? Съдебни дела. Ето тук е моя колега Нотев, нека да ви каже. Съдия ме осъди за клевета, защото казах името му от тук, за това, че пусна убийци от ромски произход в ботевградския случай Литаково. Казах истината и станах лош, станах крив. 10 години подред медии като BTV, Нова и СКАТ ме наричаха какъв ли не фашист, екстремист и прочее, защото посочвах този проблем, за който сега вие тук се изреждате да говорите един след друг, кой както умее, разбира се, както каза поета. Кой както умее, както е надарен. Кой е по-малко. Сега повтаряте неща, които от 10 години аз ги говоря от политическата трибуна и още 10-15 години преди това от публицистичната трибуна. Сега виждам медии, които са чуждестранни по собственост, които са чужди и които 10 години, и откакто съществуват всъщност, си затваряха очите за този проблем, сега посочват, че имало напрежение етническо. Добро утро! Говоря за BTV и Нова телевизия. Говоря за две медии, които играят изключително опасна роля в българското обществено пространство, тъй като те са чужди медии и действат по чуждо нареждане. Говоря за телевизии като СКАТ, които 5 години плюха по мен, защото казвах истината и за циганската престъпност, и за ислямизацията в България, и за колонизацията, и за ограбването. И бях лошия. Сега вие сте добрите, така ли? Вие сте добрите, когато казвате, констатирате нещо, което вече е факт и което вече е трудно, да не кажа невъзможно за връщане назад. Защото процесът е отишъл до там, че няма как да го върнете. Какви условия, какви мускули тук показват? Опитват се да надуват мускули, така наречените патриоти, да поставят условия на коалиционните партньори, с които са се прегърнали. Ами, драги мои сладки медени, политически неофити, да ви кажа само, че в тези общини, за които говорите сега и за които размахвате пръстчета, ами там, знаете ли как гласуват същите тези роми, които сега искате там да ги... Нещо трябва в лагери да ги... Чувам, господин Симеонов, че иска да ги праща в лагери. Представям си тази картина. Коалиционното правителство начало с ГЕРБ изпраща в лагери ромите. И Румяна Бъчварова, министър на вътрешните работи с къмшик в ръка, като една съвременна Илзе Кох, ги праща в лагерите в стройни редици. Да бъде съобразена с очакването. Ама, госпожо председател, аз цитирам тук ваши коалиционни партньори, които пред медиите обясняват как ще правят лагери. Това щяло да реши въпроса според тях. Никой обаче не реагира на тези расистски изказвания. Никой не води дела, както срещу мене водиха десетки дела за това, че казвах истината. Никой не прави скетчове с тези. Защо? Защото те са допуснатите. Те трябва да бъдат допуснатите до българската политика патриоти, които да изместят истинските. Те са ментетата, които трябва да изместят истинските. В село Гърмен, въпросното, с което се занимава сега цялата общественост, да ви кажа какви са резултатите изборите през 2013 година. 4-1 в полза на ГЕРБ спрямо ДПС. 4-1. Хората гласуват за ГЕРБ. Кои? Ами същите роми, които сега трябва да ги изселим оттам. Защо гласуват за ГЕРБ? Да кажат, господа патриотите, те са коалиционни партньори на ГЕРБ. Да кажат с каква харизма ги очарова господин Цветанов, който между другото ръководи проекта ромско включване. Крайно време е да даде отчет къде отидаха милионите от ромското включване. 2014 година 3-1 в полза на ГЕРБ гласуват. 3-1. Същите роми. И значи, че те обичат ГЕРБ. Те обичат ГЕРБ повече от ДПС. Това говорят фактите. Ето ги. Това са извадки от ЦИК. Фактите, когато фактите говорят, боговете мълчат. Има една стара приказка.
Когато фактите говорят, тези, които тук говорят на трибуната, трябва също така да се съобразяват с тях и да си нагласяват своите изказвания към фактите, защото иначе стават смешни и жалки. Аз не вярвам в напомпаните мускули на Патриотичния фронт, който сега поставя условия на ГЕРБ. Те са пълни с стероиди, тези мускули. Стероидите на същите цигански гласове, защото сега тази коалиция, която управлява в момента, дойде на власт с цигански гласове. И предишния път, и 11-та година, помните ли чувалите? И преди това, откакто са на власт, те управляват с тези гласове. Как ще ги пипнат? Как ще им разрушат незаконните постройки? Няма как да стане. Е така са в симбиоза. Управляващата коалиция и всички партии в нея, без изключение, получиха цигански гласове за тези избори, за да изместят тези, които наистина имат виждане как да се реши въпроса. А въпросът може да се реши държавнически. Не нацистски, не гестаповски, а държавнически. И за това съм говорил много пъти, и затова имаме програма за това решаване. Но трябва да има първо държава. Обаче, я си представете, ако сега се приложи за закона и санкциите, нали веднага ще дойдат вашите евроатлантически господари и ще кажат: ало, моля ви се, така не може така. Няма как да събаряте незаконни постройки. Тези хорица, къде ще отидат тези бедни хора? Еми да, ще продължат да не си плащат тока, защото те нямат пари. Те са бедни. Ами да ви ги пратим. Знаете ли, 2005 година, когато влязох на парламента, ме извика на разговор швейцарския посланик. Искаше да разбере каква партия „Атака“ и седнахме тук в една от залите. Той така ми задава няколко въпроса. И казва: ромите. Викам: вижте какво, господин посланик, вие сте демократична държава, много висок стандарт. Искате ли да ви изпратим 100 000 роми и вие да ги интегрирате? Ние ще вървим след вас и ще си водим записки само. Той се засмя човек. Добре, нека да ви задам друг въпрос. Какво става, когато български роми отидат във Франция, Холандия и така нататък? Връщат ги. Защо ги връщат? Защо великият цивилизован, култивиран Запад, евроатлантическия Запад, ги връща тук? Това са пълноценни български граждани. Защо той прилага Запада дискриминация спрямо тях? Кога го запитахте този Запад? Никога. Кога задавахте този въпрос? ГЕРБ, реформатори, патриоти, АБВ и тия, които сега управлявате.